Round 1. 上下调动一下。晃一晃。要做大一点。走的时候有假动作。 Срещу на местните тренеринг в продължителната глава поискали се категория на на върстовите членове на Референ срещата, реферирани на Армения в Азербайджан, Джорджия, Пакистан, Косово, Белград, Иран, Турция. Червените тренеринг на интеграцията на Армения са сложени в репрезентативния на останалите тренеринг. 慢一点，慢一点，慢一点。假动作。鼓掌，鼓掌。漂亮。打完水麻多一点。慢一点走的，慢一点走的。走的不能有假动作，缓着一下。对，缓着一下。 漂亮，假动作大一点，大一点，慢一点，假动作。漂亮，漂亮，漂亮。别动了，动了，累了，自己走，自己走，先走开。对。漂亮，走开，走开。 上下调。全没有吧？
그렇게 비슷한 걸로 Дамы и господа, приветствуем воскресенье. Ladies and gentlemen, the Olympic Style by University of Constitution,